Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Най-напред да благодарим на Аллах Субхану ва Тааля, който ни даде възможност тази вечер да сме в Аллаховия дом, да откланяме задължителния яция намаз и да поговорим пак за религията на Аллах Субхану ва Тааля. Молим Аллах Тааля да приеме намаза, който откланяме ние и всички мюслимани по дунията, които го откланяха и които предстои да го откланят. Молим Аллах Субхану ва Тааля да запише това време, което ще прекараме след намаза, като добрини, севап в мизана на хасената ни, на регистъра на добрите ни дела на съдния ден. Иншаллах, тази вечер ще продължим с лекцията за намаза, за същинската част на намаза. Миналия път говорихме за една част и по-точно повече наблегнахме на движенията или на действията, които се извършват по време на намаз. И споменахме кои са задължителните неща от движенията, защото намаза се състои от две основни неща. Едното е движение или действие, другото е казване на думи или четене на определени неща. И това като цяло съставя намаза, и от това как изпълняваме движенията и какво и как четеме, зависи колко ще ни е правилен намаза и дали ще ни бъде прият и съответно колко севап ще получим от този намаз. Като разбира се, трябва първо да знаем кои са задължителните неща, на които трябва да обърнем сериозно внимание в намаза, които са най-важни, и след това на всички останали, които не са фарс задължителни, но въпреки това трябва да им дадем необходимото значение, защото те всички са важни съставни части от намаза. И алхамдулилlah, пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям ни е показал точно как трябва да правим намаза, какво се изисква от нас по време на намаза, защото казахме, че това е най-важното нещо, най-важният ибадет, най-важното нещо, което мюслиманина трябва ежедневно, понеже това е от нашето ежедневие. И намаза е аргумента на съдния ден на всеки един от нас, който ще се явим пред Аллах Теаля и ще искаме дженнет. И затова казва пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям един хадис, който начесто повтарям, че казва намаза, редовният намаз е аргумент, който се яви с намаз на съдния ден пред Аллах Теаля, когато ще го съди, той има аргумент, представя аргумент, с който ще иска дженнет. Който няма намаз, няма да има аргумент. Тоест, което означава, че другите дела не са аргумент, ако го няма намаза, разбира се. Пейгамберът на саллаллаху алейхи ва саллям ни е показал точно и как да извършваме този велики ибадет. Затова е казал в един хадис: кланяйте така, както сте ме видели аз да кланям. И сахабите, Аллах да е доволен от тях, много стриктно са предали тези предания хадиси с точно описание как точно е кланял пейгамберът на саллаллаху алейхи ва саллям, за да може и ние, алхамдулилlah, сега, когато четеме хадисите и изследваме пейгамбера на саллаллаху алейхи ва саллям, да се стараеме нашия намаз да бъде колкото се може по-точен. От една страна да ни бъде прият и от друга страна да спечелим повече севап. Защото миналия път споменах, пак ще го кажа, че ако един намаз е прият, може един човек да спечели единица севап, може 10, може 100, може 1000. А може много повече от 1000. Зависи от, миналият казваме, 4 основни неща зависи. Пак ще ги повторя. Това е първото е как извършваме действията, второ какво и как четеме в намаза, третото е къде и кога го кланяме този намаз, и четвъртото е с какъв ниет, искреност и хушу
каква съсредоточеност го кланяме този намаз. Тези основни 4 фактора влияят за това, първо, дали ще бъде прият и второ, колко севап ще спечелим от този намаз. И всички тези неща влияят и ние минали път наблегнахме на действията, на движенията. Като споменахме, че по-голямата част от намаза от задължителните неща са в движенията, в стоянето право. И това сега ще ги повторя накратко. Фарзовете или задължителни неща в намаза подред всичките, като за движенията ги казваме и после ще кажем още подробности за четенето, което е втория фактор. Но първо да повторя задължителните неща. Първото задължително нещо, след като сме приготвили предварителните фарзове и сме направили ният, който от външните фарзове, трябва да сме прави. Това е първото задължително нещо, да стоим прави. След това да кажем Аллаху Акбар в Ититах текбир, в встъпителния текбир. След това да четеме от Коран Керим Фатиха, това задължително. След това да отидем на руку и да се застоиме, това задължително. След това да се изправим от руку и да се задържиме прави, това е задължително, фарз. След това да отидем на сежде, всички знаем какво значи сежде. Това е фарз задължително, като тук фарза включва, че по време на сежде трябва тялото да ни опира на 7 части. Това бяха челото и носа, това е една, двете длани, двете колена и пръстите на двата крака, които трябва да гледат към кабле. Така, това е задължително. След това, изправенето от първото сежде и сядане на колена е задължително, фарз. След това отиване на второ сежде по същия начин, пак е фарз. И изправене от второто сежде, пак е задължително фарз. До тук това е един рекят. Ако кланяме втория рекят, ставаме прави по същия начин. Само че вече във втория рекят няма ифтитах текбир, няма встъпителен текбир. Защото встъпителният текбир и последното стоене на таяту и саляма са само по един път в намаза. Всички останали фарзове се повтарят във всеки рекят. Като да стоиш прави до тук, както го казваме. След това, втория рекят по същия начин, стоиме прави, четеме Фатиха, правиме руку, изправиме се от руку, отиваме на сежде, това са задължителни неща, изправиме се от, значи 2 сеждета с междинното сядане. Пак е задължително. И след втория рекят оставаме на колена, т.е. седнали долу. Ако намаза е двурекятов, както при фарза на сабаха, това сядане е последно. То е първо и последно. Това е задължително фарз. Значи да стоиме преди селяма на колена или казва се на таяту, това е фарз задължително. Значи последното. А пък ако намаза е 3 или 4 рекята, това сядане, разделителното сядане не е фарз. След това четеме таяту, което също не е фарз, ставаме и третия и четвъртия рекят по същия начин, същите неща, които ги казваме. Само, че третия и четвъртия рекят от фарзовете се чете само елхама. Не се чете суре след елхама. И ако е 3 рекята сяда на таяту, тогава това е последното сядане, това е задължително. Ако е 4 рекятов намаз, кланяме 4 рекята и след това сядаме на таяту, на колена. Значи последното стоене на колена е фарз. Преди селяма. И даването на селям, надясно и наляво, като се казва саляму алейкум ва рахматуллах, първо надясно и после наляво, по същия начин, това също е задължително. И по този начин свършва намаза. Значи, намаза започва с ифтитах текбир, Аллаху Акбар, и завършва с селям. Дадеме ли салям надясно и наляво, кажем ли саляму алейкум ва рахматуллах, саляму алейкум ва рахматуллах, намаза приключва този намаз, който независимо дали е 2, 3 или 4 реката. Този намаз приключва. И ако ние сме го изпълнили основните неща, фарзовете така както трябва, иншаллах намаз да ни е прият. Ако имаме пропуски в фарзовете, в задължителните неща, които ги изредих сега, значи намаза, ако го пропуснем на този фарз изцяло го няма, намаза не е точен.
защото липсва основно нещо. Но ако липсва нещо, което не е фарс от другите неща, то може да се поправи с поправително сежде на края на намаза, на последното сядане, като това нещо ще говорим допълнително за поправителното сежде. Сега искам да обърна повече внимание на втората част от съставната част на намаза. Нали, за движенията вече обяснихме, за четенето какво, кога, къде и какво се чете в намаза и колко е важно това нещо. Така, когато направим Ифтитах Текбир, казваме думата Аллаху Акбар в Ифтитах Текбира, в първия Текбир е фарс, казването на Аллаху Акбар. И е много важно да го кажем на арабски, да го кажем, нали, спокойно, да не удължаваме там, където миналия път казваме, да не казваме Аллаху Акбар, елифа или първо това да удължаваме, защото става въпрос дали Аллах е най-велик, защото в арабски език, ако се удължи първия елиф, става два елифа седно, а слагане на елиф пред една дума става въпрос. И има ролята на ли, както българската въпросителна ли, нали? Само че в български език зад на думата, в арабски език е отпред. Така, значи казването на Аллаху Акбар е фарс. След това четеме Субханики Аллахумма, това се нарича встъпителна дуа, или на арабски казва дуа стифтях. Искам тук да отбележа, че ние в повечето случаи знаем само една, само знаем Субханики Аллахумма. Обаче трябва да знаем, че има повече от една дуи, които могат да се четат на това място. И този, който знае и други дуи, които са встъпителни вместо Субханики, е хубаво да ги сменя, да казва различни на всеки намаз, защото това е разнообразие. Но това е суннет. Това не е задължително. Субханиката не е задължително. В смисъл, ако един човек пропусне или не я знае, иншалла намаза не е проблем. Но не трябва нещо, като кажем това не е фарс, значи това може да не го правим. Не трябва така да се разбира. Трябва да се разбира, че ако забравим или пропуснем, което не е фарс, не е фатално за намаза. Може да го правим с поправително сежде, ако се сетиме, че сме пропуснали. Така, след това казваме Аузу биллахи минеш шейтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим и четеме Фатиха, сурато Фатиха, което е фарс задължително. И сега тук е много важно как четеме сурато Фатиха. Самото четене, защото това е от Коран Керим и това е най-важната сура в Коран Керим. Значи тя е специална сура. Не случайно тя се нарича Фатиха, което означава започваща, откриваща. Тя най-напред в Коран Керим сложена и тя е най-важната сура, въпреки че е толкова къса. И е много важно как ще я четеме. Имам предвид, защото Коран Керим има спецификата, че има точно правила за четене. Значи, от една страна как произнасяме буквите, харфовете, от друга страна как удължаваме, къде и как удължаваме. И всичко това нещо е валидно за точността на четенето и съответно на намаза. За съжаление, много хора от мюсюлманите, които правят намаз, имат пропуски в четенето на Корана и най-вече на Фатиха, защото това е основното. Четене в намаза, това е сурато Фатиха. И от тук би трябвало всеки един мюсюлманин и мюсюлманка да обърне сериозно внимание или да си свери как чете това суре в намаза. И колкото по-точно го четеме това суре и правилно, толкова по-точен и правилен е намаза. Защото ако бъркаме в буквите или удълженията, тогава може да измениме самото значение на Коран Керим, на Фатиха и съответно на намаза. И затова много хора не отдават значение, особено тези, които са го учили Коран Керим или суретата, примерно Елхама, Фатиха, както му казваме Елхама, и другите, примерно Делем Тарикейфа, Доколю Зубира Бинас. Много хора са ги учили наизуст от слушане на времето, особено по-възрастните, и имат пропуски. Моето наблюдение е, че има пропуски и има неточности. Сега вярно е, че Аллах Теаля не натоварва някой с нещо, което не е по неговите възможности и сили. Ако един човек се опитва да поправи и се старае и се мъчи, иншаллах,
доколкото може. Аллах Та'аля знае на всеки възможностите, знае какво може да... Как, нали, някой има, в самия говор имат проблем, кое и как може да го изговори. Но когато един човек се постарае, усети, че има пропуск някъде или нещо не го прави както трябва и се постарае да го поправи, значи алхамдулилlah, той има аргумент пред Аллах Та'аля. Обаче проблема, когато слушаме имама как чете и виждаме, че в нашето четене не е същото. И не се стараем нещо да поправим, тогава е проблем. Само ще ви дам един пример в четенето на Фатиха, защото има много неща, които могат да влияят, но само един пример да видите каква разлика има само в едно удължение. Тоест не удължение в повторението на една буква. Примерно Ияке не'абуду ва ияке нестаин. Това означава Ияке означава единствено тебе. Не'абуду, единствено тебе обожаваме, единствено те правим ибадет. Ва ияке нестаин и единствено на тебе, я Рабби, разчитаме и се уповаваме. Така, обаче ако кажем Ияке, значи тук е Ияке с двойно, имаше Д, тези, които знаят да четат на арабски, на Ието имаше Д, т.е. става двойно. Ияке. Ако го кажем с едно Ияке, става и тебе обожаваме, и на тебе разчитаме. Има ли разлика? Между единствено тебе обожаваме и тебе обожаваме. Значи може и друг, някой има и тебе. Между другото и тебе. Разликата е огромна. И това е в тевахида, това е в убеждението. Значи разликата е от земята до небето. И вижте само едно шедде. Или едно удвояване на ето. Ако не го спазиш, къде отива смисъла? Това като пример само. А има и в много удължения. Примерно, ако удължиш или не удължиш, също се изменя значението, но пак казвам, че тук всеки трябва, според неговите възможности, да се постарае да, поне елхама да бъде, Фатиха да бъде нали, точна, защото целият Коран има правила. И този, който знае, да речем, и Телемта Рикейфа, доколо разбира бин нас, на много места имамите, елхамдулилlah се вече почти всички имами са грамотни, четат тези сурета в намазите, които се четат на глас и би трябвало джамата хората да се вслушват малко и да се стараят да, ако не в другото време, поне от това да поправят, от това слушане, защо наблягам на това? Защото това има значение. Първо, дали ще ни бъде прият намаза и второ, колко севап ще получим. В крайна сметка, нали, това не е целта. След като ще правим нещо, ако го правим за дунията, една работа, искаме да получим пълната заплата, нали така? Никой не иска да работи нещо и накрая да му каже, това ти е брак и няма да получиш нищо на дунията. А за ахирета, още по-лошо, ако си мислиш, че имаш нещо и на ахирет се окаже, че нямаш нищо. И затова наблягаме на тези неща, за да може да обърнем сериозно внимание. Това е за четенето конкретно на Фатиха, а това се отнася и за след това, като прочетем Фатиха, да речем, което е задължително, след това да прочетем едно суре, което не е фарс, е суннет, но също трябва да го прочетем на първи и на втория рекят от фарзовите намази. Ако четем Елемта Рекейфе и на втория рекят, примерно Ли и Ляфи, трябва също да се постараем да бъдат максимално, да сме точни и правилно да го четем, защото, как знаем, че това е много важно за... Така, когато прочетем Фатиха, след това казваме пак Бисмиллахир Рахманир Рахим и четем Елемта Рекейфе. Така, след това казваме Аллаху Акбар, отиваме на руку. Значи, тези думи Аллаху Акбар при всички движения, значи всяко едно движение в намаза, като се почне от Ифтитах Текбира и отива на руку, след това отиване на съжде, между двете съждета, изправене за втори рекет, всичко навсякъде в сменене на движение се казва Аллаху Акбар. Единственото разлика е, когато се изправяме от руку, се казва Семи Аллаху лимен хамиде. Аллах Та'аля чува, кой го възхвалява. Това значи Семи Аллаху лимен хамиде. И след това, когато сме прави
от руку, казваме Раббана лекел хамд. Това е различието, което в движенията, което не се казва Аллаху Акбар. Навсякъде другаде, всяко едно движение се прави с Аллаху Акбар. Отиване на руку, казваме Аллаху Акбар. Вече на самото руку казваме 3 пъти Субхана Раббиел Азим. Пречисте великия Аллах. 3 пъти трябва да го кажем. Това не е задължително, това е суннет, но трябва да го кажем по възможност колкото се може по-точно. Значи, наблюдението ми е, че много хора толкова бързо правят руку и се изправят, че аз не знам дали един път могат да кажат Субхана Раббиел Азим. Субхана Раббиел Азим. Ако 3 пъти кажеш Субхана Раббиел Азим, значи ти спазваш задържането, което трябва да се задържиш на руку. И така, изправянето с Семи Аллаху лимен хамиде от руку, Раббана лекел хамд. И миналия път ви казах едни думи допълнителни, за които ви казах хадиса, че пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям е чул един човек да ги казва и пита кой каза тези думи и този човек казва аз. Казва, видях 30 и няколко мелекета да се надпреварват кой ще запише този севап. Тези думи бяха запълнени. Хамден кесиран мубаракан фи. За една секунда се казват колко 30 и няколко мелекета се надпреварват да запишат севап. Така, след това като отиваме на сежде, казваме Аллаху Акбар и там казваме 3 пъти Субхана Раббиел А'ля, пречисти Всевишния Аллах и по този начин, като казваме 3 пъти тези неща, които са суннет, не са задължителни, но спазваме движението да се застоим на сежде. След това изправянето, първото сежде Аллаху Акбар и там ви казах също един зикир, къси е, поне това да запълним, между двете сеждета хубаво да казваме Рабби гфирли, което означава Я Рабби опрости ми или О Аллах опрости ми. След това правим второто сежде по същия начин и първия рекат сме го откланяли. Втория рекат по същия начин, като се изправим, само че тук казваме само Бисмиллахир Рахманир Рахим и четеме Фатиха. Пак Бисмиллахир Рахманир Рахим четеме примерно Лилаф и Кореш. И по същия начин отиваме на руку, на двете сеждета и сядаме, след втория рекат, сядаме на колена на тия. И четеме Ет-Тахияту. Това четене, самото четене не е задължително, не е фарс, но трябва да знае, поне човек, който се кланя, да знае Ет-Тахияту лиллахи ва салавату ва тайбату до края. Това децата не струва, че го учат всякъде вече, знаят го всеки, който кланя. И ако ще ставаме за третия рекат, пак казваме Аллаху Акбар след Ет-Тахияту. Веднага ставаме за третия рекат, казваме Аллаху Акбар и пак Бисмиллахир Рахманир Рахим, четеме Фатиха, пак Бисмиллахир Рахманир Рахим четеме, ако е фарзов намаз, само Фатиха четеме, третия рекат и четвъртия на фарзовите намази се чете на третия и на четвъртия само Фатиха. Не се чете суре или аети след това и след третия или съответно четвъртия рекат оставаме на колена, седнали, като това последно преди селяма сядане е фарс, задължително. Значи самото седане е фарс. А четенето на Ет-Тахияту накрая или с разделителното не е задължително, но трябва да го четеме. В смисъл, че не влиза в фарзовете. И после четеме Алума Салли, Алума Бари, което е суннет и правим дуа преди селяма. Тази дуа може да бъде Раббана атина фид дуния, което всички знаем, може да бъде и друга дуа, защото има хадис, казва пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям, че една от най-приетите дуа е точно преди селяма. Преди да дадеш селям на намаза, да направиш дуа. И това, което ние знаем и четеме повечето хора, нали, мюсюлманите, Аллахума Раббана атина фид дуния хасане, в фил ахирати хасане до края, това е една от най-комплексните дуи, от която, нали, чрез която искаме всичко за дунята и за ахирата. Но човек може да иска и други неща. Може, ако знае друга дуа, която е казал пейгамбер саллаллаху алейхи, или, както казваме на сежде, миналия път наблегнаме, че на сежде човек може да прави дуа. И това е едно от местата, където е най-прията дуата. Също тук преди селяма, също е едно от местата, където дуата е най-прията. И човек може да казва, но
Най-хубаво да се прави на арабски и дуа, което е правил пейгамберина саллаллаху алейхи ва саллям. Затова е хубаво човек да си разширява знанията в тези неща. И по този начин хем печели повече севап, хем печели за дунията неща, които може да ги иска. Защото като кажем Раббана атина фи дуния хасана, я Раби дай на дунията най-доброто. В иля ахирати хасана, я Раби дай най-доброто и на ахирата. Въкай на азабен нар. И на предпази от джахнемски огън. Ето, искаме всичко най-добро за дунията и всичко най-добро за ахирата и да не предпази от джахнемски огън. Какво повече от това? Значи, за това се казва, това е най-комплексната или една от най-комплексните. Така и даването на салам е задължително. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. По този начин намаза приключва. Сега всичко останало, което се прави след намаза, нали, тук говорим за фарс. Нали, ставаше въпрос за как кланяме един фарс, примерно от 2, 3 или 4 реката. Трябва да знаем, че ако кланяме суннет, намаз, който е суннет, примерно суннета преди фарза на обедния намаз, по същия начин, същите неща са фарс, значи съставните части на един рекиат са същите. И също, което е фарс в фарза, е фарс в суннета. Разликата е в ниета и в това, че на фарзовите намази, на трети и на четвъртия не се чете след Фатиха суре, а на суннетите се чете на всеки рекиат, винаги след Фатиха се чете и суре или части от аетите. Така, това е за първите две, така, ако може да ги наречеме, фактора, които влияят за приемането на намаза и за това колко севап ще спечелим от един намаз. Като трябва да знаем, че най-много севап се печели от фарзовия намаз. Фарза на сабаха, фарза на обедния намаз, фарза на киндията, фарза на акшама и фарза на яцията. Тези няколко рекята, това са, от тях се печели най-много севап. И после суннетите, които кланяме заедно с фарзовете, допълваме севапа, но то не се равнява на фарзове. В никакъв случай. Което не означава, че трябва да внимаваме на фарзовия, пък да претупваме суннета. Не, в никакъв случай не книжа. Означава, че Аллах Та'аля казва, раба се приближава най-много до мене с това, което съм задължил. Значи с фарзовете. Когато изпълняваш един фарз, получаваш най-много севап. И съответно, ако го изоставяш, пък получаваш гюнах. Или подлежиш на наказание. Това е разликата между фарза, задължителното и допълнителното, което го има в намаза, има го в уручи и във всички ибадети. Така, сега да кажем няколко думи за третия фактор, който влияе за това вече колко севап ще спечелим. Ако тези две неща, действията и четенето ни е точно и правилно, елхамдулилlah, вече има фактори, които вече способстват за увеличаване на севапа. Така, първият фактор от това нещо е къде и кога ще кланяме намаза. Сега, да започнем, ако един човек кланя вкъщи, сам има единица севап. Примерно. Нали, не знаем колко е този севап. Има единица севап. Ако вкъщи го кланя с джамат, т.е. с семейството, един от тях застава имам и другите се нареждат зад него, примерно семейство, дори може да са жените, жената и децата зад него, като мъжете трябва да са отпред, жените, ако има, да са отзад, на друг саф, на друг ред. Не може мъже и жени да са в един ред. Зависимо, може да твоята съпруга, твоята дъщеря трябва да са отзад зад мъжете. Примерно един човек има двама сина и жена и дъщеря. Примерно. И са общо 5 души. Мъжът примерно застава за имам, двамата сина застават зад него в ред и жената и дъщерята застават зад на друг ред, на третия ред сено. Така, ако кланят с джамаат в къщи, получават повече севап, отколкото ако кланят единично. Значи ето, тук е първият фактор за увеличаване на севап.
Втори фактор за увеличаване на севапа, ако отидем до джамията. Ако отидем в джамията, там където не е нашата квартална част, става въпрос за нашата джамия, която не е най-близката джамия, защото джамиите по принцип са еднакви, освен три, за които ще кажем след малко. Така, в джамията още повече увеличаваме севапа. Защото казва пейгамбер на саллаллаху алейхи ва салям, джамата, т.е. намаза с джамат е по-достоен 20 и няколко пъти от намаза кланен поединично. Значи, ако вкъщи го кланиш с джамат, се увеличава севапа. Пък отидеш до джамията, още повече се увеличава, защото тук вече влиза и крачките. От една страна крачките, защото има хадис, когато един човек вземе абдес от къщи и тръгне към джамията, за всяка една крачка има 3 награди. Едната е, че му се пише севап, опрощава му се гюнах и му се издига степента. Само на всяка крачка. Смятай, ако от вас до джамията има 100 крачки или 200 крачки, смятай колко севапа ти се пишат, колко гюнах се опрощават и каква степен ти се издига. Това само за ходенето, за отиването. А пък в джамията, понеже джамата е повече, и понеже това е Аллаховия дом, понеже там слиза милостта на Аллах субхану, и понеже се очаква, че имама ще по-точно ще чете и намаза има вероятност да не е по-правилен, като кланяме след джамат, тогава това също играе роля за допълнително увеличаване на севапа и първо за правилността на намаза. Така, след това това за в нашата джамия. Ако отидеме да кланяме в Меджид Акса, намаза се увеличава. Значи вижте, в джамията 27 пъти от единично. В Акса, в Иерусалим, още 500 пъти се увеличава. В Медина, в Небеви, още 1000 пъти. И в Мека, в Меджид Харам, още 100 000 пъти. Значи намаза, вижте каква разлика има, къде ще го кланиш намаза. Дали ще вкъщи, дали в джамията, дали в свещените места. Колко се увеличава, затова преди малко, може един човек да получи единица, може да получи 10, може да получи 100, може и 1000, може и много хиляди за един намаз. Зависи къде го кланя. Това е къде. Зависи и кога. Как така кога? Сега първо, трябва да знаем, че в първото време е най-севап. Казва пейгамбер на саллаллаху алейхи ва салям, когато го са питали кое действие може да печелим най-много севап, той казва, какво казва? Намаза кланя на време. Какво значи на време? Когато се прочете езан. Първото време. Влезне ли времето, навсякъде се чете езан. Прочете ли се езана, това е първото време. Значи, ако в първото време го кланиш, веднага след езана, севапа е един. Ако закъснееш, колкото повече закъсняваш, толкова повече се намалява севапа. И ако го кланиш в края на времето, примерно обедния намаз влиза в 1 без 15, ако го кланиш в 1 без 15 имаш един севап, ако го кланиш в 3 часа и 15 минути е икиндията и в 3 часа кланиш обедния намаз, защото работата трябвало да свършиш или да жената да сготви или да нещо да измие чиниите и тогава го кланя, тогава намаза севапа е съвсем друг. Даже някои учени казват, че ако нарочно закъснява намаза и предпочита деньовската работа пред намаза, тогава плаща борча, иншалlah платил, нали, смисъл от кланова, няма да има Аллах да го съди, че не е клан намаз, но може да изгуби севапа, пък севапа е огромен. Тук става въпрос за огромен севап. Така, първото нещо е времето. В първото време или го закъсняваме. Друго нещо, което влияе, в кое време от седмицата или от годината кланяме този намаз. Примерно сега от седмицата най-достойният намаз в джумая. В деня джумая. Защото това е най-хубавият ден, за който има много хадиси, какви достоинства има този ден. Този ден е джума, кланя се и джума намаз. И в този ден намаза е по-достоен, иншаллах се пише повече севап, отколкото в другите дни. Което не означава, че само в джумая трябва да кланяме. Както много хора правят, само в джумая кланят. Това не е правилно, защото в другите дни пак не е задължение,
Но казвам, че в джумая се вапа малко повече. За този, който кланя и в другите дни. В джумаята е бонус, защото е специален ден. След това идва Рамазан. Преди Рамазан, когато влезе още този месец, който сме сега, Раджеб, казваме, че това е първи от свещените места, свещените месеци. И в Раджеб започва да се увеличава севапа. Колко се увеличава, Аллах Та'аля знае, както и гюнаха. Казваме, че когато севапа се увеличава, гюнаха, който върши гюнаха, му се увеличава гюнаха. Не е най-същата тежест гюнаха вършен извън тези месеци в тези месеци. За това се увеличава севапа. В Шабан, иншаллах, още малко. И в Рамазан вече е най-големия севап. Най-много севап се печели, защото според хадисите на пейгамбера на саллаллаху алейхи ва салям, ако в останалото време за една добрина, независимо каква е, дали е намаз или нещо друго, печелиме 10, в Рамазан се увеличава до 700 пъти. И много повече. Това много повече зависи от много фактори. Нали, дали ще е 10, дали 100, дали 700 или много повече. От всичките тези, които изброихме до тук и за които сега говорим. Нали, как кланеш, кога го кланеш, в кое време и така нататък. Колко е точно, зависи дали ще получиш 1, 10, 100 или 700 или 1000 или повече. Но в Рамазан всичките добрини, включително и намаза, се увеличават по много, до 700 и много повече, както казвах хадиса. И затова в Рамазан трябва човек да набляга, който идва, още един месец е Рамазан. Трябва да наблягаме на ибадета, не само на уруча, а и на намаза и да го кланяме колкото се може редовно, да се стараем да сме в джемията, за да може да натрупаме повече севап. Което не означава, че трябва да кланяме само в Рамазан и да вършим добрини само в Рамазан. Защото, казват учените, тежко е горко на този мислиманин, който е мислиманин само в Рамазан. Въпреки, че той е по-добър от този, който дори в Рамазан не е мислиманин. Нали, но от 11 месеца да изпълняваш един месец само, не е от качествата на истинския мислиманин. Това имам предвид. Така че, ето тези фактори влияят за това колко севап ще спечели. Значи, къде го кланяме и кога го кланяме този намаз, понеже говорим да се върнем на намаза. И разбира се, вижте тук, не случайно споменах, че в Медина, в Меджди Небие се увеличава по 1000, а в Мека 100 000 за един намаз. Това не знам дали мога да си представиме, значи 100 000 колко години, ако не се лъжа някъде 50 или 60 години беше да кланеш намаз у вас си или в твоята джамия, защото вижте, това не отменя намазите, които не си ги кланял. 100 000 да ти отмени, защото един намаз и може целия живот да каже някой 50-60 години се равнява този намаз и всичко ми е пито платето. Не, това не е така. Просто това е бонус от Аллах Та'аля за поощрение да се ходи в свещените места. За да може човек, който наистина си прави ибадет, там да натрупа бонуси, да може да на съдния ден да се яви с повече севап пред Аллах Субхану ва Та'аля. И когато говорим и за времената, тук пропуснах, нали, казваме първото време, Рамазан и върха на севапа е в нощта Кадър. Края на Рамазан. Когато е нощта Кадър, защото пък тогава, нали, в Рамазан по 700, обаче в нощта Кадър още много повече. Казва Аллах Та'аля, нощта Кадър е хайру мин елфи шехри, е по-хайрли от 1000 месеца. А 1000 месеца са 80 и няколко години. И смятайте сега, ако един човек, нали, просто, понеже ние обичаме да смятаме парите, да сметнем севапите, защото това парите на ахирет. Ако един човек, който клане редовно намаз, защото вижте, също е намаза, севап от намаза, колко си редовен. Аллах Та'аля това гледа. Значи, колко си редовен в този ибадет. На редовния човек с намаз,
Значи бонусите са редовни, бонусите са пълни. Не може един човек, който търси само бонусите в останалото време, т.е. нощите или времената, само в Рамазан или само нощта кадър, по останалото време нищо не изпълнява, не може да бъде равен на този, който е редовен. И да си представим, че ако един човек иде в последните 10 дена в Мека и кланя в Меджиди Харам намазите и улучи нощта кадър. Защото нощта кадър е в последните 10 нощи. Той ще спечели ще улучи някакъв бонус, който ние не можем да му изчислим севапа. Защото смятайте, ако първо го смятаме намаза единица, после в джемията по 27, после в Меджиди Харам е по 100 000 и в нощта кадър е колко по 1000 и колко месеца. Това казваме Рамазан. Значи смятаме нещо, което ако човек е редовен и иде, ето защо това си струва човек да иде там, за да може да навакса с добрини, защото ние тук сега броиме, изчисляваме севапите, ама не си броиме гюнаховете, защото те не са много. Ако вземе да ги изчисляваме, ще не свършим мастилото, ако реално гледаме, защото не ги така някакво, гледаме леко на гюнаховете, че не ги смятаме, че на всяка крачка придумваме нещо, дето не трябва и гледаме там, дето не трябва. Особено с тези телефони, толкова гюнах събираме, че не знам дали си имате на представа. Само като отвориш телефона и си гюнах. Първото нещо ще лъсне е някакъв харам. И това не го смятаме, това е нещо нормално, ма не е нормално. В такова време сме, в такова време, не те извинява това, че си в такова време. Затова казвам, че говорим за севапа, поне да натрупаме малко повече севап, затова в тези времена и места се печели много севап. И последното нещо, което ще завърша, четвъртия фактор, който е най-важен и най-труден. Затова колко ще ни бъде прият намаз и колко севап ще спечелим, това се нарича хушу в намаза. Какво е хушу? Това е, като застане в намаз, дали сме съсредоточени в този намаз, дали мислиме в това, което четеме и дали осъзнаваме, че като кажем Аллаху Акбар, сме застанали пред Аллах Та'аля. Това нещо е борбата на истинския мюсюлманин с шейтанина. Защото шейтанина е много старателен точно тогава да ни отвлича акъла и вниманието и да не разсейва. И затова каза пейгамбера на саллаллаху алейхи ва саллям, един човек влиза в намаза и излиза от него с половина от севапа или значи една втора, или една трета, една четвърта, една пета до една десета. От какво зависи това нещо? Може да си в Мекка, може да си на кадър, че си, ама ако се прозяваш по време на намаза и си мислиш за бизнеса и сега какво ли правят там, няма моите идиоти, дето работят, дали работят, дали не работят и не знаеш и мама, Аллаху Акбар, салам алейкум, какво хваляме, какво чете, на кой рекят дахме, това файда, че си в Мекка. Като ти не си в час намаза, ти с тялото си там, ама къде ти е акъла? Значи, това нещо, това е борбата още от времето на сахабите. Искреността и съсредоточаването в намаза. И не случайно пейгамбер саллаллаху казва, влиза в намаза и излиза с половината, не казва с 100%. Защото 100% е невъзможно. Дори на сахабите е невъзможно. Като застанеш на намаз, грам да не се отделиш от акъла от намаза. Просто е невъзможно. Особено па за нас е. Които сме толкова слаби, но поне, ако знаем това нещо, колко е важно, да се бориме с шейтания. Защото в друг хадис казва пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, когато човек влезе в намаза, каже Аллаху Акбар, вече сме в намаза и шейтан не идва. И почва, това хадис, почва да му докарва на акъла, да му спомня неща, които иначе не може да си ги спомня. Точно тогава почва да идва му на акъл неща и това с цел да може да те отклони вниманието, да не мислиш намаза и да колкото може по-малко се да вземеш, това е целта на шейтанина. Обаче, ние като знаем това като мюсюлмани, трябва пък да се бориме, да се мъчим, да се съсредоточаваме, да събираме си акъла в намаза и да имаме така мисълта, че сме станали пред Аллах Та'аля. И колкото по тази борба ние печелим, а не шейтания, толкова повече се вапа.
И сега казвам, че това е най-трудно. Това е най-трудният фактор, който влияе за точността и колко се въобще спечели от намаза. И с това завършвам. Едно е да знаеш, когато кажеш Аллаху Екбер и започнеш да четеш сурата Фатиха, какво четеш и какво искаш в това сура. И знаеш маната, знаеш смисъла. И просто го изживяваш това нещо. И друго, когато съпрозяваш и акъл ти е някъде другаде и не знаеш какво четеш и какво казваш и какво искаш, това също има огромна разлика. И затова тук се казва, не са равни тези, които знаят и тези, които не знаят. Там е разликата. И пак се връщам и с това завършвам. Един човек от намаза може да спечели едно, ако въобще му прият, може да спечели 10, може 100, може 1000, може и много повече от 1000 долари за ахерета. Евро за ахерета. Паунди за ахерета. Субханаллах. Ако знаем какво начака на ахерета, ще обърнем малко повече внимание на тези неща, защото тези пари, които ги имаме сега и са трепим, и са биеме, и са още не знам какво, утре ще ни артисат. Но е това, за което ви говоря, това ще остане за ахерет. Субханеке Аллахуме бихамдике, шеду ан ла илаха илля анте, астагфируке ва атубу илейк. Субхана раббике раббил иззати амма ясифун, ва саламун алал мурсалин, валхамдулиллахи раббил алемин. За тази вечер толкова, ще продължим другия път, иншаллах.